Още една тежка катастрофа стана днес около 14.30 часа на булевард Митул Розов, района на Стария пазар във Враца. За щастие инцидентът се размина без жертви. Ударът е бил между два леки автомобила. Единият се движил по булеварда в посока изхода на Враца, а другият в обратна посока. Последвало отнемане на предимство от страна на шофьора, движещ се към центъра на града. Щетите по двата автомобила са сериозни. При катастрофата е пострадал един мъж, който е получил удар в главата, но е без опасност за живота. Близо 2 часа движението в района бе затруднено. Екип на районна служба пожарна безопасност и защита на населението Враца миеше пътното платно заради разлято голямо количество масло.